О, хайде още една изгърмя. По пътя към Евгениевото сърце. Еми, тя сама си го направи малко. Беше доста провокирана от другите момичета ти. Не знам дали разбра. Колкото по-близо сме до финала, толкова по-мръсни похвати използват момичетата, за да си разчистват пътя. Вики стана жертва на техните манипулации. И днес вече не е с нас. Като стана с Ирина в имението вчера, докато ние бяхме на срещата, кой знае какво си говорили, тя 100% нещо я изманипулира, защото с Елена предната вечер и с Микела, доста я нападнаха за това. Натисната беше, да. Да, беше натисната много и се подаде на тази провокация. Ами така е честно. Няма вече на този етап, няма място за чуденки. Колебания. Тя наистина много го залъгваше, но в крайна сметка към финала най-сетне взе решение. Забелязвам, че вече към финала други неща излизат наяве. Като например в играта, Валерия и козишката. Малкия веган екстремизъм. За малко си помислих, че може и аз да си тръгна след тази ситуация във Нима, фермата. Не. Ами, ситуацията във фермата беше малко... Реагирах доста остро, но и той много ме провокира. Но все пак щеше да е много странно, ако се съгласи на такова нещо, просто за да се боря за една среща с Евгений. Аз смятам, че ако имаме шанс да имаме срещи, ще имаме и без да го направя това нещо. Компромисите трябва да са двустранни. Ами да. Не е двустранни. Това с компромисите от нейна страна и липсата им, по-скоро невъзможността да ги прави, може би някакъв момент ще обърне нещата. Защото сякаш всичко иска да се върти около нейния начин на живот и нейната кауза. Вие виждате, че когато тя говори за тия неща, сякаш нали, само тя се отказала от нещо, идвайки тук. Сякаш тя прави най-голямата саможертва. И да, имам чувство, че това в един момент ще отблъсне Евгений. Ако не е започнало вече. Валерия никога няма да направи компромис с нищо. Или той се променя, или Евгений просто се тръгва от живота й. Той всъщност вижда, че Валерия е малко по къв настъпателен и груб маниер. Да, а според мен той има нужда от малко по-нежна жена, от жена, която... Повече финес. Да, има повече финес и не е перде, защото емпат. Аз съм чувствала, че Валерия, колкото е емпатична към животните, толкова не е към хората. Точно така. Да, абсолютно. Това е така. Тя има много фино лице, но обноските се понякога като на минотавър. Да видим какво още ще излезе от кутията на Пандора. Всичко очаквам. Няма много време да излиза по-бързо, за да може Евгений да не се прибере с грешния човек и после да се налага да го върне обратно.